Здравейте, приятели! Днес ще рисуваме с въглен и ще ви покажа как да рисуваме с въглен, когато не знаем как да рисуваме с въглен. И така, какво ни трябва? Ами, трябва ни хартия, няколко вида, и ни трябват въглени. Аз имам много. Добре, това, което ще направим, това, което ще използваме, е да използваме най-нормалните типове въглени, като това означава тези. Така, само да ви покажа. Ето, това малко пакети с адски цапещи въглени. Само да успея да измъкна. Оп, ето го. Оп. Ще използваме ето този тип нормални, най-обикновени въглени, които цапат адски много. Окей. Така. Ще използваме също така една черна кредичка, защото имаме в момента, малко са слепили, няма проблем. Имаме в момента, защо не да използваме една, тъкмо да видим как точно изглежда. Ще се опитаме да използваме туртилион или просто забравих как се наричат тези неща тук. Няма значение. Ще използваме едно от тези. Стига да не искаме да се цапаме, а ние обичаме да се цапаме, така че защо не? И последното нещо, което ще използваме е... Това е страшно нещо. Това е гумичка. Това е просто една автоматична гумичка, която е нещо прекрасно. Така, ако ни трябва други гумички, имаме, така че можем да използваме и тях. И в общи това е. Така, по принцип, когато рисуваме с въглен, можем да използваме два типа хартия. Реално има милиони типове хартия, но тук имаме два основни типа. Такава, която е с текстура. Ето, тук можем да видим текстурата. Така. И такава, която няма текстура. Както виждаме, идеално гладко. Така, нека ви покажа как се получават нещата, когато нарисуваме нещо на идеално гладката текстура и на текстурираният кръсло. Така. Да махнем всичко. Рисуването с въглен може да бъде много забавно, дори да не знаем как точно да рисуваме с въглен. Така, да започнем с най-елементарното нещо. Взимаме си това обикновено цапащо въгленче. Гледаме да не го изпускаме твърде много. И сега това, което ще се опитаме да направим, е да нарисуваме едно лице. Защо не? Един портрет ще направим. Така. Тази част ще я подзабързам малко, за да ви покажа колко лесно може да бъде рисуването с въглен, като започна с скицата и след това ще се върна към вас. Добре, нашата скица е готова. Това го направих за 5 минути, даже няма и толкова. Така че не гледайте колко е грешно от анатомична гледна точка. Просто ако ви имате по-добра скица, нещата ще станат по-добре. След тая. Да се концентрираме към нашия въглен. Така, след като вече сме направили нашата скица, сега вече е времето да се забавляваме. Това, което аз обикновено правя, е просто да си изцапам пръстите, но да се опитаме този път да бъдем малко така културни и да не се цапаме прекалено много. Макар че цапането е най-забавната част. Добре. Така, това, което ще направим е да използваме това уръче, това туртилионче и с него да започнем да правим средните тонове. Нека ви покажа как. Така, тъй като въгленът е нещо, което много лесно може да се раздвижи на повърхността, той още не е фиксиран. Фиксирането става обикновено с лак за коса. Това е най-лесният начин за фиксиране на въглен, но докато не го фиксираме, ние можем да си играем с него, можем да го трием, можем да правим каквото пожелаем. Така че, нека да започнем от носа и лицето. Така, грабнала съм си туртилиончето и в момента правя средните тонове. Най-хубавото на въглена е, че можем да започнем с най-тъмните тонове, да си направим след това средните и самите ни най-светли елементи са всъщност елементите, в които няма никакъв въглен. Толкова е лесничко, толкова е простичко. Така. Сега започнем. Просто хващаме малко от самият въглен, както виждате, и го придърпваме, за да се получат тези средни тонове. Така.
Можем също така да го използваме и директно в тъмното, за цел да можем да изравним малко тона в тъмното. Така. Можем да го използваме и ето така, за да можем да смекчим дадени черти. Ако ги смекчим прекалено много, можете винаги по всяко време да повторите отгоре с въглена и това ще прави определено това, което сме смекчили прекалено много. Така, идеята е, че минаваме по този начин и правиме своите средни тонове и така на цялото лице. Така. Сега, както виждате, правя едно и също, така че ще забързам тази част, за да можете да видите какво точно правя и да видим и с втория тип хартия как се получава след това. Така, след като направихме своите средни тонове, това, което можем да направим е да поработим отново, преди да продължим с втората илюстрация, е да поработим отново върху някои детайли и да затъмним някои елементи, за да можем да имаме по-ясно открояване между тъмно и светло. Както виждате, не изисква никакви особени умения, стига да имаме добра скица, всичко останало става супер лесно, просто да го размажем наоколо в общини. Можете да използвате и пръсти. Не е нужно да използвате тортилиончетата, можете да използвате и собствените си пръсти. Имайте да предвид, че рисуването с въглен означава цапане, което напълно е нормално, но все пак го имайте да предвид. Аз положих тази хартия отгоре върху рисунката, там където си полагах ръката, за да не го замажа, тъй като е много лесно да се замаже такава рисунка. И въобще не това е. Сега ще забързам тази част да ви покажа няколко детайли, които ще сложа тук, малко затъмняване и използването на самата креда за най-тъмните елементи, за да можете да видите колко точно по-тъмни тонове можем да получим с кредата, за разлика от въглена. И до после. И това е нашият финален продукт. Този тип гумички, акрилическите, са супер полезни, защото те могат да изстрелят абсолютно всичко с наистина минимално раздиране на хартията, така че дори да имате нещо, което е черно почти, например в самата коса, ето тези отблясъци се правят точно с тази гумичка и дори да е нещо черно, може да бъде изтрито до бяло по този начин. И повече. Като цяло гумичката е супер добра и много забавни неща можем да правим с нея. Така както и да оправяме разни ръбчета, които стърчат не както трябва. Хоп. И така нататък. Така. Това е с този тип хартия. Нека сега да направим друг тип портрет върху нашата грапава хартия, за да можете да видите, текстурирана хартия, за да можете да видите каква е разликата, когато рисуваме с въглен върху онзи тип хартия и върху този. Сега смятам да рисувам върху този тип хартия едно женско лице, женски портрет, като сега ще направя скицата, която пак ще забързам и ще се върна към вас. Ето я и нашата скица. Сега, това, което ще забележите като разлика е в момента, в който сега се опитам да повторя замазането с тортилиончето, ще видите колко по-различен е ефекта заради тази текстура. Така. Като много хора харесват точно този ефект, който се получава от малките балончета, от самата хартия и доста симпатични неща могат да се получат като ефект. Зависимо с какво точно искате да направите,
какъв тип портрет или рисунка, друг тип рисунка искате да направите. Все пак въглена не ви ограничава по никакъв начин да рисувате само портрети. Можете да рисувате каквото пожелаете, можете да рисувате сгради или животни, каквото пожелаете. Но както виждате е супер лесно. Хартията просто захваща супер много въглен и не изисква толкова много да повтаряте всеки един елемент, за да можете да съберете достатъчно въглен, за да можете да нарисувате къде са нещата. Тук малко носа, както забелязвате, просто го съсипах без да искам и случат се такива неща, така че не се сърдете твърде много. Не винаги носът може да се направи идеален. Ако реално имате добра скица, ако си планирате нещата, които рисувате, а не рисувате в момента по въображение, както правя аз, в повечето случаи ще имате нещо, което е много по-добро. Така. Както виждате, супер бързо. Даже не е нужно да забързвам тази част, защото просто всичко става супер бързо. Не изисква особено много умения, както виждате, за направата на такива елементарни неща. Разбира се, с въглен могат да се направят много пъти по-добри от тези неща, които ви показвам в момента. Но ако не знаете как да рисувате с въглен или искате да опитате, подобен тип упражнения са възможно най-забавният начин да се позабавлявате, да си поиграете малко с въглена. Както виждате, супер забавно е, позволява ви свобода. Можете в един момент, ако просто се уморите от тортилиона, може да вземете пръстче и просто със самият пръст да минете през цялата картина. Ако забелязвате обаче малко по-цапащо, ефектът е малко твърде равен, нали, тъй като не искаме да имаме малко повече текстура, малко повече сенки и така нататък. Ефектът с пръст не е чак толкова гладък, колкото с тортилионче, но все пак, ако пожелаете, винаги можете да минете и по този път. Така. Аз предпочитам тортилиончето, когато се сетя, че го имам. Защото наистина на моменти просто се забравям, че имам тортилионче и просто се цапам. Което е забавно, но все пак. Така. Сега, за да оправим косата, ето това става, като не слагате листче, вашата ръка се цапа и си омазвате цялата рисунка. В този случай това е учебна рисунка, така че малко се тая, но в една реална рисунка определено не искате да ви се случи това. Така че подлагайте си друго листче хартия и нещата се получават доста по-добре. Така, сега ще забъргам тази част, за да добавя няколко детайла и за да направя малко по-тъмни елементи с помощта на кредата. Кредата и въглена работят супер добре заедно, така че да, това ще го забързам и ще се върна към вас след мъничко. И това е финала на нашата рисунка. Както виждате, няма твърде много детайли, винаги можем да сложим още, винаги можем да работим още върху дадената рисунка. Но, нека направим една бърза проверка, разлика между рисунката върху графовата хартия и върху гладката. Така. Както виждаме, и двете са добър подход. Въпрос на преференция, какъв тип илюстрации искаме, дали искаме малките балончета или топчици на самата хартия да добавят този ефект, или искаме нещо, което е доста по-гладко, да е близко до фотореалистичното и така нататък. Какъвто ефект искаме, такъв можем да постигнем. Но, каква е идеята на нашите рисунки от днес? Е чисто и просто, че въглените са лесни, можем да се забавляваме с тях и просто са забавни, забавлявайте се. В общение това е. Ще се видим в следващия клип.
Абонирайте се и харесайте това клипче, ако ви харесва. Ако не ви харесва, не правете нищо, просто може да отидете в друг канал. И довиждане.